Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажем как да си приготвите едно уникално ястие, което обикновено се сервира в ресторанти с звезди Мишлен. А именно ястието е витело тонато. И витело и тонато. Изгледайте това видео до края, за да видите как да приготвите това уникално ястие вкъщи. Да започваме. Взимате телешко месо от това, разделяме го на 3 равни части. След което частите се режат по този начин, на тънки филийки. И така, след като месото ни е нарязано вече, взимаме черен пипер. Освен черен пипер, слагаме и сол. След като вече сме наръсили сол и пипер, взимаме месото и започваме да го вкусяваме по този начин. Месото ни е готово вече, време е да го запържим на тиган. На вече загрятия тиган почваме да пържим месото. Запържвате така за около 2-3 минути. Това е търсената готовност на месото. След като месото вече ни е готово, е време да си направим соса. За соса ще ви бъде нужна рибата тон от консервата, която показах преди малко. Изсипваме рибата. Една консерва е достатъчно. Добавяме лимонов сок от прясно изцеден лимон. Повечето съставки ги слагам на око, според вкуса ви. След това слагаме сол, пак на вкус. Черен пипер на вкус. След това добавяме 2 супени лъжици от нашата майонеза, която може да видите в друго видео. Като добавим нужните съставки, взимаме пасатора и го пасираме. След като и соса ни е готов и месото, е време да плейтваме чинията. Нареждате най-отдолу месото. След като месото ни вече е наредено, заливаме с соса отгоре. След това слагаме чери домати за окраса. Нареждаме чери доматите отгоре. След чери доматите да доукрасяваме с рукола.
Ако ястието ви е харесало, посетете канала ни, за да видите още рецепти и също така може и да се абонирате напълно безплатно, за да виждате новите рецепти, когато излязат. И сега е време да опитаме нашето ястие.